По AgroTV започва борсовата информация. Здравейте, дами и господа, аз съм Данил Андреев. Лъч светлина за царевицата и маслоданите култури, докато пшеницата продължава надолу. Така може да се опише накратко развитието от сесиите на световните борси в Чикаго и Париж. И на двете места хлебното зърно тръгна добре, но колкото по-късно ставаше, толкова по-стремглаво цените започнаха да падат и приключиха деня на червено. В същото време царевицата видя светлина в тунела и е на плюс. А подкрепени от поскъпването на растителните масла, соята и рапицата също записаха положителни резултати, доста по-добри при европейската култура, отколкото при американската. Така рапицата успя до някъде да възстанови загубите, които понесе през последните дни. Това поскъпване може да се окаже обаче еднодневно, защото малко преди края на сесията в Чикаго изтече новина за нови случаи на африканска чума по свинете в Китай. Как ще реагира пазарът на това съобщение, предстои да видим. Сега към подробностите в цените. В Чикаго пшеницата загуби 7 цента до 660,75 за бушел. При курс на еврото от 1 долар и 21,6 цента, това прави 199,51 евро за тон. В същото време парижкото хлебно зърно от мартенския контракт поевтиня с 2 евро и 25 цента до 231,25 евро за тон, като при малко над 30 500 сделки бяха изтъргувани около 1,5 милиона тона. Американската царевица със срок на доставка през март поскъпна с 2 цента до 524,25 за бушел, т.е. 169,63 евро за тон. Нагоре, макар и с минималните 25 евроцента, се придвижи и царевицата в Париж. При продажбата на 48 000 тона тя достигна цена от 213 евро и 75 за тон. При соята отвъд океана поскъпването беше само 1 цент до 1370,25 за бушел или 413,75 евро за тон. Далеч по-добре се представи рапицата край Сена. Нейната цена скочи с 6,25 евро до 433,75 евро за тон. Тук продажбите бяха в размер на 129 000 тона. Това беше от борсовата информация от екипа ни. Приятен уикенд!